На наградите Грами през 2000-та година Дженифър Лопес се появява с бутикова ефирна рокля. Оказва се, че нейната снимка от вечерта е най-търсеното нещо в мрежата за една нощ. По това време търсачката на Google е единствено текстово ориентирана, а фотосът на певицата вдъхновява компанията да създаде своя секция за снимки. Здравейте, аз съм Никича и днес на Тесния в едно ще ви покажем как да управлявате снимковия си архив, да обиколите виртуално най-известните музеи в света и да помогнете на детето си да познае безопасно дигиталния свят. След 30 минути с нас ще създавате лесно презентации и анкети, върху които можете да работите с видеовръзка. Накратко ще разберете как с приложение на Google да улесните живота си. Започваме с приложението Family Link. В него създавате виртуално семейство. Условието е всички членове да имат Google профил. След като го направите, ще може да упражнявате родителски контрол от разстояние върху поведението на вашите деца във виртуалния свят. За целта ще създадем акаунт на малкия Георги. Чрез приложението може да се ограничава достъпа на подрастващите до различни приложения, да се ограничава тяхното време на устройствата, самите устройства да бъдат включвани или изключвани от разстояние, и не на последно място да показва локацията на устройството в реално време. Можем да добавим дете в нашето виртуално семейство от менюто Add Child. Ако детето ни вече има създаден Google профил, можем да го въведем. Ако не, избираме не. Това е екрана, който виждаме като родител, че имаме създаден профил на детето с общите условия за използване на приложението. Трябва да изберем персонализирани настройки за нашият профил на дете, като можем да изберем експресни или да ги зададем ръчно, като в случая ще изберем експресни. Имаме някои ограничения върху различните приложения, YouTube или на контрол на дейността, като трябва да приемем тези условия, за да можем да продължим напред. Когато на устройството, което се използва от детето, бъде активиран профил, можем след това да използваме различни настройки, да прилагаме различни методи за сигурност, като например ограничаване на достъп до Play Store, невъзможност детето само да инсталира каквито и да било приложения без да попита родителя за това, било то наживо или чрез съобщение. Можем да виждаме местонахождението на детето през Location функцията, която ни дава възможност за постоянен достъп до локацията на устройството, като разбира се не трябва да се злоупотребява с това нещо. Е хубаво с детето да се проведе един разговор предварително, за да знае, че през цялото време родителите ще имат достъп до това къде се намира и какви приложения използва. За да можем да виждаме къде се намира устройството с профила на детето, трябва да го добавим, като това става, когато на друго устройство се активира профилът. Има различни нива на сигурност, да кажем на търсенето в Google или на съдържанието, което може да се използва и да се потребява в YouTube, в зависимост от това какви интереси има детето и какво родителите желаят да може да вижда. Може да му бъде спрян достъпа, да кажем, до Google Асистент или до Google Photos, за да не може да споделя снимки в облака, пак от съображение за сигурност. Когато се търси в Google, може да се използва такъв режим на сигурно търсене, който ограничава съдържанието, което се визуализира при търсене в Google и детето не може да достига до информация, която не е подходяща за неговата възраст. Информацията за детето може да се види в неговия профил, като родителите имат възможност да я редактират и да променят част от съдържанието тук. В менюто Devices или устройства пък можем да видим къде за последно е бил вписан профила на нашето дете, на кое устройство. Всеки Google акаунт има 15 гигабайта място за съхранение, което се споделя между Gmail, Drive и Photos. Вече познавате в детайли първите две. Сега ще обърнем внимание на третата. Google Photos е удобен инструмент за съхраняване, споделяне и архивиране на видео и снимки в облачно хранилище. До него имате достъп от всякъде с профила си. Функцията търсене ни позволява да намираме изображения или видеа по дадени критерии, като приложението дава възможност дори да използваме лицево разпознаване за хората, които са на снимките, да им въведем имена като филтри и след това да търсим по филтър, т.е. да си търсим снимки на определени хора в нашия си архив. В менюто за споделяне
можем да създадем албуми и да ги споделим с различни потребители, които искаме да имат достъп до тях, или да ги споделим с някой, който да може да ги редактира снимките след това. През менюто сподели с партньор. Тук излиза опцията за това кога нашият партньор може да започне да редактира снимките, кога да има достъп до тях. А в долното меню можем вече да посочим конкретните изображения, до които да получи достъп. Google Photos позволява да редактирате изображенията. Това става след като влезете в дадена снимка и от менюто Edit изберете какво ще променяте – цвят, яркост или да ги подобрите с помощта на изкуствен интелект. Например, функцията за изрязване на кадъра – Crop. Тя ни позволява да си вземем конкретна част от изображението или да го завъртим по тъгъл, който ни харесва. И след това да го запазим. Можем да редактираме изображението чрез някои от многото възможности, които ни дава приложението. Например, да му променим контраста или яркостта. Някои от функциите, като например този за ефектите за висока резолюция, могат да бъдат платени. Иначе приложението разполага с стандартните за този тип приложения функционалности за обработка на изображение. Имаме възможност за прилагане и на предварително зададени филтри. Които да променят изображението по зададени критерии. А можем също така и да си отбележим нещо на изображението, което ни харесва с някои от инструментите или да добавим текст в него. Google Photos е интегрирано и с други приложения, например Google OneDrive или Adobe Acrobat, които ни позволяват да изпратим изображението там за допълнителна редакция или за съхранение. В Google Photos има вграден инструмент Lens, който позволява да бъде маркиран конкретен обект от изображението и след това да направи търсене в Google за подобни изображения. Друго приложение, Google Forms, се използва за създаване на онлайн формуляри и анкети с различни типове въпроси, чието отговори анализирате в реално време. С него може да събирате всякакъв тип данни или нагласи, като обратна връзка след събитие. Накрая отговорите можем да ги видим както в самата платформа Google Forms, така и да си генерираме таблица в Google Sheets, в която да можем да разчетем данните таблично и вече да използваме възможностите, които една таблица ни предоставя. За да влезем в Google Forms, избираме приложенията и формуляри. Създаваме нов формуляр и веднага му даваме заглавие. Например, запитване. Тук можем да дадем някакво описание, да намерим най-добрия момент за среща. Започваме с име и фамилия на попълващия, като тук е много важно да изберем кратък отговор. Използваме дълъг отговор, обикновено, когато човек трябва нещо да изрази по-дълго като мнение или преживяване, множествен избор и падащо меню са за някакви опции. Ще го използваме след един момент. При повече от една възможност използваме чекбокс. Можем също така да качим файл. Ако, например, искаме да се вижда някаква снимка, или част от текст. Скалата е когато трябва да оценим нещо, например от 1 до 5, от 1 до 10 и така нататък. Когато ще избираме много опции в различни дни, да кажем, можем да използваме тази функция. А пък, ако от тези различни опции можем няколко от тях да изберем, избираме тикбокс. Също така можем дата и време, часово да зададем. Чрез този бутон плюс можем да започнем със следващия въпрос. Кой ден
е най-удобен за теб. В този случай можем да използваме множествен избор, падащо меню или дата. Аз ще дам възможности, множествен избор, понеделник и вторник. От този бутон можем да добавим и друго, ако искаме хората да са свободни, да си изберат друг от предложените от нас дни. Ще кликна този бутон, за да направя въпросът задължителен, за да може никой да не може да предаде този формуляр, без да е отговорил. Докато изработвате анкетата си, имате възможност да персонализирате дизайна на вашия формуляр, като промените цвета или темата. Също така може да изберете и снимка от зададени варианти, разделени на подтеми. С бутона Send можем да изпратим имейл на различните потребители или ако предпочитаме друга платформа от социалните мрежи, можем да споделим линк, както и да го съкратим с този бутон. Скъсявам линка, копирам и решавам да го изпратя във Facebook. Както виждате, зарежда ми се Facebook. Ако искам да го споделя с други хора, които да работят върху този формуляр, натискам Add Collaborators и пиша имената на съответните хора. Ако искам да променя настройките за достъпност на формуляра, мога да го задам и всеки да може да го променя. От тук отново имам възможност за генериране на връзка само и единствено на податели. Сега ще ви покажа няколко настройки на формуляра. Ако искаме да се точкуват отговорите, например при тестове в училище, можем да го направим в формата на quiz. И както виждате, тук се отваря съвсем ново меню, в което избираме как точно и по колко ще точкуваме, какво ще правим с верните и грешните отговори и така нататък. Ако това ще е тест, можем да изберем дали оценките на края на теста ще бъдат дадени на учениците директно при предаването на формуляра или на по-късен етап, след като бъдат прегледани от учителя. Също така, можем да позволим или не на учениците да видят кои отговори са отговорили правилно. Можем да изберем дали те да виждат верните отговори след изпращане на формуляра, както и колко точки са получили за всеки един отговор. Google Forms ви позволява да събирате имейлите на отговарящите в списък. Може да позволите на анкетираните да променят отговорите си след завършване на допитването, както и да получават копия от него. Освен това, имате опция да позволите на един човек да отговори повече от веднъж на анкетата ви. Продължаваме работа по теста, върху който работим. Когато създаваме тест, трябва да добавим, разбира се, и верни и грешни отговори. Грешни отговори, вторник, верни отговори, понеделник. Запазваме, слагаме колко точки ще бъде нашият въпрос, запази и сега, когато влезнем в режим на потребител, виждаме, че имейлът ни ще бъде запазен. Можем да напишем нашето име и да изберем един отговор. Както виждате, вече имаме един отговор на нашия формуляр и това веднага ни генерира една скала. Също така виждаме и имейл адреса на попълващия, неговото име, както и това, че той е дал грешен отговор. Можем и да видим коя от двете опции той е избрал. Разбира се, ние едновременно с това показвахме и верен и грешен отговор, така че тук е отбелязано, че отговорът му не е верен. Тези резултати можем да си ги генерираме и в табличка. Можем да изберем с съществуваща таблица или да създадем нова. Създаваме нова таблица и хубавото е, че винаги, когато бъде попълнен нов отговор, автоматично ще се генерира в тази таблица. В тази таблица можем да видим печата за време на попълване на отговора, имейл адреса, тъй като ние сме задали да бъдат събирани имейл адресите, дали ученикът е отговорил вярно или грешно, съответно колко точки има на различните въпроси, името му и отговора, който е дал.
Друга възможност, която ни дава таблицата, е през инструменти, настройки за известията, да изберем дали да получаваме мейл, когато има промени, когато някой е попълнил формуляра, директно да получим имейл или да получим един обобщаващ имейл на края на деня. Запазваме и знаем, че ще получим имейл. Можете да подобрите вида на презентациите си, като използвате Google Slides. С него може да създавате дори интерактивни слайдове. Подобно на Docs и тук може да работите едновременно по документа с ваши колеги или съученици, като имате възможност и за видеоразговор. В безплатната версия на Google Workspace, част от която е презентациите, има включени шаблони за създаването на различни слайдове, като ние в случая ще си изберем, да кажем, ето този шаблон. И виждате, веднага се оформя цялото съдържание на презентацията. Може да се добавят текстове, които да бъдат форматирани от тук. Например, ето, можем да направим ето така. И можем да променим шрифта, можем да разделим буквите, да има по-голямо разстояние между тях, да го подредим в левия ъгъл, в десния ъгъл или да бъде в горната част на слайда, да кажем. А от бутончето плюс може да се добави нов слайд със същото форматиране, като една от новите функции на Google Slides е да може да се вмъкват гифове и стикери директно в слайдовете, без да трябва да се търсят. Ето да кажем, ето. Тази симпатична катерица ще сложим в нашата презентация. В Google Slides има възможност да работят много потребители едновременно, като за целта те трябва да бъдат поканени. Имаме име на презентацията и от тук вече мога да добавя сътрудници, като например някои от колегите, с които работим, или който си изберем. Добавяме имейл адресът му тук и когато той получи известие, може да влезе и да работи в презентацията, като можем да я споделим с различни права, да има възможност да редактира потребителя, да оставя коментари или само да я разглежда. А коментари в презентацията могат да се оставят, като на слайда, който желаем да коментираме, тиснем десен бутон и бележим коментар, като той излиза тук отстрани в поленцето в дясно. Можем да напишем, моля, прегледай, като с маймунка можем да добавим след това и потребител, имейл на потребител, който да получи известие за това нещо и да запишем към него тази задача. Ето, запиши задачата и изпращаме на съответния човек с права за коментар. Докато се работи в Google Slides, много лесно може да се види кой от участниците в презентацията е направил някои от промените, като се натисне ето този бутон за история на версиите и тук в дясно се вижда в колко часа кой потребител какво е променил, като можем да възстановим някои от предишните версии. Освен това, има вграден чат инструмент, в който се виждат коментарите, които са оставени и в реално време могат да комуникират помежду си потребителите. А освен това, може да се стартира и видеоразговор в Google Meet директно от бутона в горния десен ъгъл, без да се напуска презентацията. В Google Slides могат да се отварят презентации, направени на други приложения, да кажем на PowerPoint, като програмата автоматично преформатира в слайдове и може отново да се редактира и да се работи в нея. Следващото приложение, което ще ви покажем, е Google Arts and Culture. Чрез него ще имате безплатен достъп до над 2000 музея и колекции от артефакти от цял свят, след които може да се разхождате виртуално. Това е Home менюто на Google Arts and Culture и както виждате, можем да достъпим колекции в най-различни теми, включително и наука. Т.е. тук не става дума само за изкуство и различните видове изкуство, можем да видим и музеи на науката. Имаме най-различни дневни игри и предизвикателства, както и различни колекции, които можем да разгледаме в различни направления на изкуството и истории на деня, свързани с някакви творби. Нека видим секцията Explore. Можем да видим различни категории, като например артистите, техниките, теченията по исторически събития или фигури. Както и по различни теми, например времето, цветовете и така нататък.
Нека да влезнем в вкусът на Китай. Както виждате, имаме едно интерактивно съдържание и можем да получим повече или по-малко теоретична информация или картинки. Имаме допълнителна информация за хранителните навици в Китай, текст, изображения, какви са най-консумираните храни и ястия в една по-културно насочена тематика. Съдържанието е изключително интерактивно, независимо в коя секция се намираме. Можем да се върнем и да изберем някой музей. Ето, например, едно видео в разходка на Pocket Gallery. Както виждате, това е демо видео, а ние можем и сами да направим разходка виртуално в един музей. Сега ще ви покажа как. Натискаме бутона Step Inside. Enter Gallery. И можем да навигираме с бутоните, да заставаме пред различните картини и да получаваме допълнителна информация за всяка една от тях. Включително и с зум-ин, близък кадър на различни картини. От секцията Nearby можете да проверите любопитни за посещение места около столицата, например. Имате възможност и директно да стигнете до избран обект чрез навигация от Google Maps. Също така, в приложението можете да създадете собствена селекция от любими места. Не пропускайте и игрите в Arts and Culture. Те са създадени с помощта на изкуствен интелект. Искам да ви покажа една конкретна, която се нарича Geo. В нея можем да си изберем различна секция, в която да играем, например визуални изкуства. И виждаме една картина без информацията за нея. И сега, когато вземем курсора, можем да направим предположение къде тази картина е била направена. Нека да предположим, че е била направена в Западна Франция. И натискаме Guess, да видим. Доста лош избор. Всъщност е била направена в Рио де Жанейро, Бразилия. Дайте да пробвам още веднъж. Доста драматична картина ни се падна. Да кажем, че това е немски експресионизъм. Германия. Не. Колко европоцентрично мислене имам само. Картината е направена в Ботсвана на 8215 км от моето предположение. За финал ще ви покажем как чрез Find My Device може лесно да откривате изгубеното си устройство. За целта не е необходимо да инсталирате допълнително приложение. Инструментът работи изцяло в браузъра Chrome. Просто напишете Find My Device. Той ни отваря страницата, която когато отидем, ми показва локацията на моя телефон в момента, къде се намира на картата, в реално време, и мога да пусна звук, с който да телефона ми да се идентифицира къде е, мога да го намеря по-лесно, например, ако съм го изпуснал под дивана. Ако телефонът е изгубен, можем да го заключим, като му изпратим опционално съобщение. И можем да посочим номер, на който да може да се обадят от съответното устройство, защото то ще бъде заключено. И ще може да избира само спешните номера. Ако добавим телефон в това поле, ще може да избере и него. Ако има въведен номер, той ще излезе на дисплея и ще може човека, който държи телефона, да се обади на този телефон, за да го върне. Ако телефонът бъде отключен,
Приложението ни дава информация за това и можем да проследим дали устройството се използва от някого. С функцията Erase Device можем да изтрием всичката информация, която се намира на нашето устройство, ако преценим, че то е в риск и предпочитаме да нямат достъп до нашата информация хората, които са го взели. За да се случи това нещо, трябва да влезете със своя Google профил, си напишете паролата и да активирате функцията. Сигурен съм, че след този епизод, ако не всички, то поне няколко от приложенията ще паснат чудесно на начина ви на живот. И най-вече ще го направят по-лесен и удобен. Това беше всичко за днес. Очаквам ви отново след седмица, точно в 15 часа. А до тогава може да ни откриете в сайта на БДТ, в YouTube или във Facebook. До скоро!